Уча, зная и играя. Здравейте! Аз съм Ирен, а вие гледате Уча, зная и играя. Днес ще си поговорим за храната. Откъде ли идва храната, за да стигне до нашите маси? Тук е доста красиво и мисля, че сме в някакъв дворец. Ние се намираме в етнографския музей, който е в град София. Тук е живял княз Александър Батенберг, първият княз на България след освобождението. И тук всъщност са се извършвали много събития, много срещи, много важни решения са се взимали. Значи тази сграда е видяла абсолютно всички истории на България. Да, и след като княз Александър Батенберг вече не живее тук, започва да се помещава етнографския музей. А всъщност какво е етнография? Етнографията е наука, която изследва живота на хората, които са живели преди години. Обичаите, традициите, начина им на живот. Науката, която може би е най-близо до хората, до техния живот. Защото връзките между човек, между природа, начина по който усвояваме дори нещата от природата, традициите, които предаваме от поколение на поколение, са може би най-интересното нещо. И разбира се, множеството лични истории. Тук сега има една много интересна изложба, която се казва "Пътят до трапезата". И ние специално ще отидем да я посетим и ще научиш много интересни неща. Човек си взема храна от магазините. Първо сме вкъщи и отиваме с колата до магазина. И от градината на баба ми и чичо ми. От цял свят, от всички животни. Всяко нещо, което ние поднасяме на нашата трапеза, има изключително дълъг път, преди да може да бъде поставено, разбира се, на нея. Аз си взимам храна от магазина. От магазините взимаме и готвим. Млечните продукти, които са от животни, една идва от кравата, една от козата, една от овцата. Ако е зеленчуци, идват от фермите. От кокошката, а могат да идват от фермата, както и месото. Ако е кренвърш, го правят от завода. Например, пицата ни е сготвена, само ние трябва да изпечем. Вау, тук е доста интересно. А всъщност това какво е? Това е мрежа, с която са ловили риба. Как така мрежа? Да. Не са ли ловили риба с въдица? В миналото са пускали такава мрежа в водата и след като я извадят, тя била пълна с риба. А всъщност този кош какъв е? Този кош, той няма дъно и служи, за да може да се захлупи отгоре върху рибата. А това отворче помага на рибаря да може с ръка просто да бръкне и да извади рибата или да я сложи вътре обратно. И хората постепенно, за да им става по-лесно, са измислили по-простия начин вече с харпун и с въдица, например. Ами да, не е като преди. А сега само си седиш на едно столче и чакаш въдицата само да дръпне надолу и ти изваждаш рибата. Точно така. А хората, които не са живели близо до вода или езеро, как са си набавили храна? Те са разчитали на земята, за да си набавят храната. Започнали да събират семена, ядки, плодовете от растенията около тях. Във времето обаче са осъзнавали, че могат сами да съсаждат семената и да отглеждат растения близо до домовете си. Това е началото на земеделието всъщност. Земеделието е едно от най-важните постижения в историята на човечеството. Преди да започнат да обработват земята, хората постоянно са местили от място на място. Те се изхранвали основно чрез лов и събиране на плодове, ядки и корени. Животът им е бил труден и несигурен. Те зависели само от това, което природата им предлагала. Като в даден район вече нямало храна, трябвало да тръгнат към друго място. Всичко започнало да се променя преди около 10 000 години, в периода на неолита, наричан още новокаменна епоха. Тогава хората открили, че могат да засаждат семена и да отглеждат растения сами. Станало случайно. Те забелязали, че изхвърлените семена покрай лагерите им
започвали да покълват и да раждат нови растения. Това било голямо откритие. Вместо да разчитат само на това, което намират в дивата природа, хората започнали сами да произвеждат храната си. Първите растения, които започнали да отглеждат, били зърнени култури като пшеница, ечемик и просо. Те били лесни за събиране, съхранение и приготвяне. Освен това, хората открили, че могат да опитомяват животни като овце, кози и крави. Тези животни осигурявали мляко, месо, кожи и дори помощ при обработката на земята. Земеделието и животновъдството осигурили на хората постоянен достъп до храна. Вече нямало нужда да се местят от едно място на друго. Те създали първите села, където работели заедно, обработвали земята и се грижили за животните. Така се появили първите общности. Това поставило началото на цивилизацията. Хайде да си засадим бобче и да видим как расте. Ще ни трябва няколко бобчета, памук, буркан, съд с вода. Взимаме бурканчето и слагаме малко памук. После слагаме 2 бобчета. Капваме малко вода. Ето така. Поставяме още памук и отново поливаме с вода. Оставяме бурканчето на топло и слънчево място. Бобчетата покълнаха. Забавно е, нали? Лесно е. Можеш и ти. Любопитни факти. Вълците, които обикаляли около първите ферми, били първите кучета. Хората споделяли остатъците от храната с тях, а в замяна вълците ги пазили от други хищници. Сигурна съм, че цивилизацията е започнала точно откъде? От храната. Точно така. Какво правим, когато празнуваме рожден ден? Ние се събираме с хората, които обичаме. Храним се, прекарваме заедно време. Древните хора се работели заедно. Съсаждали различни зърнени култури, а после прибирали реколтата. Това се наричало жатва. Не ми казвай отново, че са ги правили със сърце. В началото да, но после станали по-хитри и измислили сечива като мотики, направени от камък и дърво. И така обработвали почвата. После се появява и раото. То било като мотиката, но по-голямо и е теглено от животни, за да може хората да могат да обработват по-големи площи и земя. Значи първите трактори са били воловете, така ли? Точно така. Те били като земеделските машини на своето време. Преди хората само зърно ли са яли? Знаеш ли от какво се прави хляба? От брашно? До тук добре. А брашното от какво се прави? Не го помня онова. Взимаме с едно бежаво и те го взимат и в завода го преработват и го правят на хляб. А в нашата традиционна култура хляба наистина е свещен предмет. Първо, защото той минава изключително дълъг цикъл, за да може да стигне до нашата трапеза. И второ, има и твърде много вярвания, които са свързани точно с хляба. Не напразно, трохите на хляба абсолютно никога не бива да бъдат стъпквани. Хората трябва да се отнасят с любов, с уважение, защото хляба всъщност е и венец на техния земеделски труд. От жито, житото се прави от брашното се прави от жито. Житото е долу, като трева, обаче не е трева, е малко по-дълго от трева. Някога, особено в годините на традиционното общество, хората са ползвали бялото брашно и най-белия хляб специално и единствено само за празниците. От пшеница. И брашното се смила и става на хляб. И след това слагат мляко и после взимаме тесто, слагат го в печката и той се подува и става хляб. Хляба се прави в кръгла форма и за ежедневната употреба и разбира се и за празниците, защото кръга символизира слънцето. не знам как точно се прави хляб. Ежедневният хляб е различен от празничния, този, който се поднася на трапезата за празниците,
задължително е много богато декориран. Най-напред върху него се слага от една страна печата просфорен, който изобразява свещените знаци, знака на Исус Христос, знака на Богородица, на чиновете. И разбира се, с парченца тесто се изработват едни малки сокарчета, с помощта на които хляба се декорира. Раото е един съд, уред, който събира житото. Животното го бута и житото се реже. Оставя това да мине през едни малки дупчици, а другото да остане отгоре. Трите най-важни неща на трапезата са обикновено и свързани с празниците, разбира се. Солта, хляба и виното. Любопитни факти. В древен Египет хлябът бил толкова ценен, че се използвал като валута. В скандинавския фолклор съществува поверие, че ако момче и момиче си разделят само хляб, ще се влюбят. Хлябът не е просто храна, той е символ на живот, щедрост и споделяне. От дълбока древност хлябът е почитан от повечето култури като свещен. На пръв поглед, хлябът изглежда лесен за приготвяне, но зад всяка хапка се крие дълъг път, изпълнен с труд, умения и мъдрост, предавани през вековете. Всичко започва с обработката на земята. За да поникне зърното, почвата трябва да бъде рохкава и почистена от плевели. Тя се разорава, обръща се с помощта на специални сечива или машини. Така корените на растенията имат достатъчно въздух и пространство, за да се развиват. Разораването помага също така за смесването на хранителните вещества в почвата и задържането на влагата. Ако земята не е добре обработена, зърното няма да покълне, а плевелите ще отнемат хранителните вещества, от които младото растение има нужда. Ето защо обработката на почвата е първата стъпка в пътя към всяко зрънце. В миналото хората са използвали дървени мотики, а по-късно рало, теглено от волове. Днес тази работа се върши от машини като трактори и плугове. Малките зрънца се засяват в почвата, а слънцето, водата и времето правят своята магия. Месеци по-късно нивите се покриват с златисти класове, които танцуват под полъха на вятъра. А когато зърното озрее, идва време за жътва. В древността хората жънели ръчно, използвайки сърпове, дълги извити ножове, с които режели класовете. Днес огромни машини, наречени комбайни, прибират зърното за нула време. Събраното зърно се почиства и се изпраща в мелницата, където се превръща в брашно. В миналото хората използвали големи каменни мелници, направени от тежки камъни, които смилат зърното на фин прах. Сега имаме модерни машини, които правят брашното много по-бързо. Но принципът е същият. Смиламе зърното, за да получим основната съставка на хляба. Брашното се смесва с вода, мая и малко сол. Това са основните съставки на тестото. Тестото се меси, след което се оставя да втаса, което значи да се надигне. После го слагаме във фурната и получаваме топъл, пресен хляб. А всъщност какъв е този съд? Тези съдове се наричат мощви. Хората са месели тестото за хляб на ръка в такива дървени корита, защото са дълбоки и позволявали на тестото да почива и да втасва. Тоест, това е като легло. Може да се каже. А не са ли го месили с това? После с тази точилка всъщност те са взимали и са разточвали това тесто. А когато се правил празничен хляб, той е украсяван специално с тези дървени печати. Този украсен хляб се нарича просфора. А всъщност толкова много усилия са полагали за хляба, сякаш им целия живот. Тогава хората буквално са работили, за да има какво да ядат. И всичко се е правило с помощта на тези две ръце. Не е като да отвориш кафе и да си вземеш филия. И за това хлябът е бил толкова невероятен и всеки един етап от направата е изисквал много усилие, много внимание. Следващия път, като си направя сандвич, ще го ям с повече любов. Хайде да си направим вкусни и интересни сандвичи. Ще ни трябват краставички, маслинки, чери доматчета, шунка, салам, крема сирене, няколко филийки хляб. Намазваме филийките с крема сирене. Декорираме сандвичите. Внимателно.
Лесно и забавно. Лесно е. Можеш и ти. Дори има много любопитни разкази на чуждите пътешественици по българските земи, които обясняват, че българите са много интересен народ. Живеят примерно в едно селище, което се намира близо до гора, която е изпълнена с невероятно много животни. И те биха могли да си набавят изключително лесно храна по този начин. Въпреки това, в този планински регион, там където житото малко трудно расте, те продължават да се опитват да се прехранват точно с земеделие, да произвеждат различни ръжени култури, различни жита, за да могат да поднесат хляба на своята трапеза. А всъщност, преди хората яли ли са сандвичи? И сандвича не е бил традиционна храна на нашите земи. А хората какво са яли през зимата? Не са имали достъп до свежи плодове и зеленчуци, както ние днес можем да си купим от магазина. Затова обаче те са се запасявали през лятото, като са си приготвяли зимнина. Зимнината е символ на традиции и изобретателност, предавани през поколенията. Всичко започва с подбора на плодове и зеленчуци. За качествена зимнина е важно те да са свежи, озрели и добре почистени. След това идва ключовата част – консервирането. След като се сварят и подправят, продуктите се поставят в буркани, които се затварят с капачки. Бурканите се потапят в казан с вряща вода, за да се създаде вакуум, който да не позволява на микроорганизмите да проникнат. Това не само удължава срока на годност, но и запазва вкуса и полезните свойства на продуктите. Специално място сред зимнините заемат ферментиралите храни. Те носят големи ползи за здравето. По време на ферментацията полезните бактерии, наречени пробиотици, се размножават в храната. Те подпомагат храносмилането и подобряват имунната система. Една от най-често приготвените зимнини у нас е трошията – смес от ферментирали зеленчуци като моркови, карфиол, чушки и зелени домати. Ферментиралите храни са популярни из целия свят. В Корея приготвят кимчи – пикантно ферментирало зеле с чесън и подправки. В Германия пък се приготвя зеле, наречено зауеркраут. Япония е известна със своите мисо и нато – ферментирали соеви продукти, които са богати на полезни ензими. Зимнината извървява дълъг път преди да стигне до трапезата и съхранява целият труд на земеделците в един обикновен буркан. Искаш ли да играем на една игра? Тя се казва «Знаете ли какво е?» Това са старите наименования на различни селскостопански животни. Мисирка, пуйка, Айгър, жребец, средна западна България. Пловка, патица. Овен с навити рога, Пловдив, чауш. Колко интересно. Тусун, едногодишно теле. Пловдив, добре. Турмак, това е биво. Йордечка, какво е? Патица. Любопитни факти. Преди хората да открият захарта, десертите били много прости и здравословни. Те се приготвяли от мед, плодове и ядки. Преди сме си правили нещата сами. От полетата да са взимали нещата, които им трябват и да са ги правили сами. Преди всичко се изработва от животни. Взимали са си семенца и са ги слагали и расте храна. Но не пораства за един ден, трябва и много време за да порасне. И се съди не знам колко време преди да дойде зимата. И през зимата не се съди нищо. Имало е ресторанти, нямало е магазини, ресторанти. И имало повече кръчми. Преди много време имал ферми. В стар стил. С маси от дърво, с дървени столове. Някъде в четвъртата ера са се появили вече магазини,
От първите магазини. Има в селата малко повече кръчми. Преди много време, може би не е имало. Има народни снимки или на някои велики българи. Любопитни факти. Първоначално древните хора яли месото сурово, после открили огъня и разбрали, че печеното месо не само е по-вкусно, но и по-безопасно за здравето. Вау, а това какво е? Това са традиционните български колбаси, които са се правили на времето. И сега. Това са суджук, наденица, бабек, луканка. Интересно. Как са се правили, искаш да ме попиташ, нали? Аз веднага ще ти обясня. Много е важно месото. В мелница се смила, тогава се добавят и подправки като кимьон, чубрица, сол, черен пипер. И по този начин, когато всичко това се смеси, то се прави като по кълъпче и се изсушава на проветриво място. Понякога отнема доста време. Може да мине месец, два. Ферментацията предава този аромат и този специфичен вкус, който е традиционен точно за нашите български колбаси, които са се правили по онова време. Дори и това ли трябва да ферментираме? Много от традиционните български храни се дължат именно на тази ферментация. Виното също се получава чрез процес на ферментация. Няма ли нещо, което и аз мога да пия? Има още една напитка, която се получава чрез ферментация и най-важното, ти можеш да пиеш от нея. И това знаеш ли какво е? Боза. Бозата е напитка традиционна не само в България, а навсякъде на Балканите. Нята вековна история датира още от Османската империя. Приготвянето на бозата съчетава простота и умения. Съставките са съвсем обикновени. Брашно, вода, захар и мая. Брашното, обикновено пшенично, ръжено или царевично, се препича леко, за да придобие приятен аромат. След това се смесва с вода и се вари, докато се получи гъста каша. Охладената смес се подслажда и се добавя мая, за да започне процесът на ферментация. Ферментацията не само придава характерния леко кисел вкус, но и я обогатява с пробиотици. В миналото бозата е играла ролята на десерт за хората, които не са имали достъп до други сладкиши. Тя била неразделна част от ежедневието, засищаща и лесна за приготвяне. Въпроси за отличници. Какво е просфората? Традиционен хляб, използван в църковни обреди. Сладък десерт с сушени плодове. Вид ферментирала напитка. Традиционен хляб, използван в църковни обреди. Браво! Защо тестото се оставя да втаса преди печене? За да се напои с вода. За да стане пухкаво и въздушно. За да изсъхне и не лепне. За да стане пухкаво и въздушно. Браво! Как хората в миналото са мелили зърното, за да получат брашно? С помощта на мелничка за кафе, с каменни мелници, с дървени чукове. С каменни мелници. Браво! Каква е основната съставка на бозата? Брашно, мляко, яйца. Брашно. Браво! Защо земята трябва да бъде разорана преди сеитба? За да изглежда по-добре. За да има място за водата. За да се осигури въздух и хранителни вещества на корените. За да се осигури въздух и хранителни вещества на корените. Браво! Какво научи днес в етнографския музей? Научих как хората месят хляб, как правят колбаси, как ловят риба и как обработват земята. Но най-вече разбрах как храната стига до нашите маси. Аз дори не знаех, че толкова много труд се полага за храната. А кое ти беше най-интересно? Най-интересното ми беше за рибата. Как са я ловили преди много време с ръце и кошът, в който са слагали рибата. Благодаря ти за днешната среща. И аз също ти благодаря, че ти беше моят учител. Заповядай пак тук в етнографския музей. Пам-пам-пам-пам-парам, двама за ръка да се поразхвърлят.
ходим, чуден е света. Пам, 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 парам. Песничка запей, да си тъжен ти не бей. Ще играем, ще се гоним, ще строим дворец. А след малко ще похапнем вкусен сладолед. Пам, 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 парам. Песничка добра винаги помага, щом си в беда. Пам, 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 парам. Весело запей, да си тъжен ти не дей.